Здравейте! Днес ще ви разкажем накратко какви са предимствата от машинното пране на килими в Реш. Всеки килим се изтупва с помощта на мощна изтупваща машина, чрез която се отстраняват едрите отпадъци. Килимите се изпират изцяло от машини, като единичната четка при домашни условия и водостойката от мивките се заменя с 6 дискови и 2 хоризонтални четки отгоре и отдолу. След изпирането всички килими се центрофугират, което допринася за по-бързото им съхнене. Перем целогодишно и това става с помощта на специализираните ни сушилни помещения. Създадохме идеалните условия за бързо сушене на килими, дори и при най-лошите метеорологични условия. След като изсъхне напълно, всеки килим се ароматизира и пакетира хигиенично. И всичко това се случва в рамките на няколко работни дни.